Не, ме доста бързо е карал, изглежда. Не успял да води колата и загубил управление, вероятно. Еми да, притеснявам се. Нормално е. Всеки би се притеснявал. Скоростта е опасна. Убива. Превишена скорост. Млади момчета. Нещо, което е обичайно за младища. Просто да се кара с ограниченията, които са в града. Това е.